Искате ли да направите лесен пасивен доход? Ако е така, това видео е специално за вас. Ако работите на компютър, това е точно за вас да изкарате лесни пари. Какво е Grass и какво предлага? Това е платформа, която ще ви възнагради за споделянето на вашите неизползвани мрежови ресурси. С други думи, ще ви възнагради за споделянето на вашата неизползвана интернет-честотна лента. Пасивен доход на крипто чрез снабдяване на остатъчната интернет връзка, която не ползвате. Софтуера работи интелигентно така, че да не ви забавя връзката, докато ползвате интернет на вашият компютър. Точките, които съберете, ще бъдат обърнати в истински криптотокени, когато протокола стартира на майнет. Също така ще имат и airdrop. Вариант 1 – споделяне на неизползвана интернет-честотна лента. Основният начин да печелите от Grass е да споделите неизползваната си интернет-честотна лента чрез разширението на браузъра. Обърнете внимание, че разширението в момента работи само с браузъра Google Chrome, така че ако използвате различен браузър, трябва да преминете към Chrome, ако искате да печелите от Grass. За да започнете да печелите, първо трябва да инсталирате разширението. След това, след като бъде инсталиран, ще трябва да предоставите вашите идентификационни данни за вход. След тази стъпка ще можете да настроите как разширението ще споделя вашата неизползвана интернет-честотна лента. Вариант 2 – програма за препоръки. Другият начин да печелите от Grass е чрез неговата реферална програма. Всичко, което трябва да направите, е да споделите вашата реферална връзка с човека, когото искате да поканите, и когато той кликне върху връзката и се регистрира като член, той ще стане ваш реферал. Можете също така да споделите своя реферален код с тях и да им напомните да го въведат по време на регистрацията и те ще станат ваш реферал. Като награда ще получите 20% комисионна, когато вашият реферал печели от Grass. Как се плаща? Това, което ще спечелите от споделянето на вашата интернет-честотна лента, всъщност са точки, които можете да използвате, за да осребрите награди. Към момента на писане на този преглед обаче Grass все още е в своя бета етап и все още не предлага никакви опции за изплащане. Сайтът казва, че все още проучва различни методи на плащане като PayPal, криптовалута и карти за подаръци като потенциални опции за плащане. Така че наградите, които ще спечелите, просто ще продължат да се натрупват и когато Grass в крайна сметка предложи опции за изплащане, това е моментът, в който можете да изтеглите приходите си. Това също означава, че в момента не знаете колко ще струват вашите точки, така че трябва да направите това само ако вярвате в потенциала. Ето защо, ако търсите сайтове, от които вече можете да изтеглите приходите си, това все още не е най-добрият вариант. В описанието ще оставя моя реферален линк и ще бъда благодарен, ако се присъедините от него. Също така бих се радвал, ако дойдете в нашия Discord сървър. Линк за него ще има отново в описанието под видеото.